Ниска остава заболеваемостта от вирусни инфекции в Шуменска област. Все още няма и изолиран случай на грип, съобщават здравните власти. Тъй като децата са сред най-уязвимата група, педиатрите са в готовност да поемат евентуална вълна от болни. Когато повече от ден детето е с температура, задължително е да се потърси лекарска помощ, защото при първите симптоми, в момента, в който детето е започнало да кашля или е повишило температура, ако отиде след един час при лекаря, лекаря нищо не може да види повече от това, което е видяла майката, и това, което напише като лекарства, няма да бъде, може би, най-подходящото. За да се избегне влошаване състоянието на детето, задължително е до 24 часа да се извърши консултация с лекар. Има и превантивни мерки, на които наблягат педиатрите. Не се страхувайте, хранете се правилно, обличайте се добре, не прекалявайте с контактите с много хора. Седете си повече вкъщи и нещата ще бъдат по-добре. Тези съвети са подходящи не само за малките пациенти, но и за възрастните около тях. Извънредният комитет на Световната здравна организация заседава и днес по въпроса за новите факти около китайския коронавирус, чието жертви се увеличават. Пред Българското национално радио доцент Михаил Околийски от офиса на Световната здравна организация в България каза, че няма място за паника, защото подобно извънредно положение за общественото здраве, което би могло да се обяви, ще бъде обявено за пети път в последното десетилетие. Това се е случвало и с свинския грип и с ебола, както и с болестта Зика и с полиомелита в Пакистан. По думите на доцент Околийски, сезонният грип, който навлезе вече в България, води до много повече жертви, отколкото тези по-редки мутирали вируси. Хиляди лева за шуменската болница да бъдат осигурени от общинския бюджет. Това настояха съветниците от здравна комисия при разглеждане на докладната, внесена от директора на лечебното заведение доктор Димитър Костов. Като акционер, общината в предходни години винаги е предоставяла средства на болницата, посочи председателят на комисията доктор Ивайло Петров. И съм изненадан, че тази година в бюджета няма включени никакви суми за МБАЛ Шумен. Мисля, че в изминали години няма ситуация, в която МБАЛ Шумен да не получава никакви суми, в случая никакви суми за подпомагане. Сумата от 100 000 лева е необходима за ремонт на помещения, където ще се пребазира болничната аптека, обясни още доктор Ивайло Петров. От администрацията посочиха, че миналата година, освен 100 000 лева за капиталови разходи, общината е инвестирала допълнително 224 000 лева за преасфалтиране на алеите в двора на болницата. Това е причината за тази година 2020, тъй като са разплатени разходи през предходен бюджет, традиционната сума от 100 000 лева да отсъства, като искам да кажа, че през бюджета за 2019 година общата сума, която е предоставена на МБАЛ Шумен, е в размер на около 300 000 лева. Дворът на болницата е общинска собственост, посочи на заседанието съветникът Светозар Петков. С мотива, че трябва да се намерят буфери и исканите 100 000 лева да бъдат осигурени, съветниците от комисията не подкрепиха проекта за бюджет в частта здравеопазване. С един глас против и 6 въздържал се, не беше прието и предложението за повишаване на цените на абонаментното паркиране. Община Шумен ще прехвърли безвъзмездно на държавата още два язовира, които не може да стопанисва със собствени средства. Решение за смяната на собствеността на водоемите в землищата на селата Друмево и Костена река ще вземе Общинския съвет на сесията си в края на този месец. И двата язовира са отдадени под наем, като договорите няма да бъдат прекратявани предсрочно, се посочва в докладната на кмета Любомир Христов. Припомняме, че през предходните две години с решение на Общинския съвет на Министерство на икономиката бяха прехвърлени други 7 язовира общинска собственост, но все още процедурата по смяната на собствеността не е приключила.
Жителите на Шумен плащат най-високата цена за негодна за пиене вода, която идва по негоден за употреба довеждащ водопровод от язовир без пречиствателна станция. Това се казва в позиция на местната организация на движение Да България. Според тях, цитирам, това е криминален случай, в който огромни ресурси се източват умишлено с цел финансово облагодетелстване на политически партии и олигархични кръгове. Ситуацията в Перник най-накрая насочи вниманието към потребителите с водата в цялата страна. В отвореното писмо организацията пита какви са икономическите аргументи за цената на водата, кога ще започне изграждането на пречиствателна станция и нов водопровод и кога ще бъдат завършени, както и защо едва сега започна закърпването на течовете по довеждащия водопровод. Местната организация на Да България пита и кой е допуснал ВЕЦ Моста да ползва над разрешените количества вода за електроенергия. Около 400 са децата със специални образователни потребности в Шуменско. Това стана ясно на представянето на областната стратегия за подкрепа за личностно развитие, която е с 2-годишен обхват. Недостатъчно обаче са ресурсните учители, психолози и логопеди. Затова искаме да разширим институциите, в които има назначени такива специалисти, за да може на територията на всяка община те да бъдат на разположение на образователните институции. Сред целите на програмата са достъпна архитектура за хора с увреждания, подобряване на социалната и психологическа среда в училищата, противодействие на тормоза в клас и по-малко отпаднали ученици. Подкрепата и приобщаването на децата и учениците в образованието не се отнася само до обучението на деца с увреждания. То се отнася до качествени условия на обучение за всички деца. Общините също биха могли да се ангажират за по-ефективното изпълнение на програмата. Да стимулират директорите на учебните заведения да участват в проекти. Защото има много проекти от Министерство на образованието, които са свързани точно с финансирането на тази обща и допълнителна подкрепа. На срещата в областната управа беше представена и програма за енергийна ефективност. Използваме енергия във ВЕИ в обществения сектор, в частния сектор и стимулиране на частни лица и бизнес за изграждане на ВЕИ мощности на територията на областта. Програмата включва подобряване на енергийните характеристики в обществените и жилищните сгради и повишаване на ефективността на уличното осветление. До 4 месеца помощ за детегледачка ще получават младите семейства, които се върнат от чужбина да работят у нас. Подкрепата е докато се установят у нас и запишат детето си на ясла или детска градина, каза заместник социалният министър Зорница Русинова по повод програмата за завръщането на млади образовани българи, които в момента живеят и работят в чужбина. Социалният пакет предвижда до 1200 лева на месец, който включва разходи за наем, детегледачка, стипендии и други мерки. Над 60% от младите хора, които завършват образованието си в чужбина, имат желание да се върнат в България, обясни Русинова и даде пример, че в момента близо 6000 българи учат в Великобритания, 1400 в Виена, близо 7000 в Германия. Същевременно у нас има 10 000 свободни работни места и няма работодател, който да няма нужда от квалифицирани кадри в сферата на услугите, където се търсят икономисти и инженери, обясни заместник министър. Целта на правителството е да подпомогне тези млади хора да си намерят работа в България, включително в малките населени места, давайки допълнителна подкрепа към работодателя според нуждата на конкретния човек. Има и доста сектори, които предлагат конкурентни заплати, като IT сектора, например, посочи още заместник социалният министър Зорница Русинова. България ще ползва дронове за контролиране на заболяването африканска чума по свинете. Тази допълнителна мярка за овладяване на заболяването оповести в Народното събрание по време на обсъждане на промените в закона за ветеринарно-медицинската дейност земеделският министър Десислава Танева. Общия бюджет за животновъдите в посоката биосигурност по линия на програмата за развитие на селските райони е близо 70 милиона лева, информира министър Танева. В момента средствата, които държавата е дала по справяне с болестта африканска чума по свинете, са малко над 69 милиона лева. Те са за покриване на разходите по превенция, унищожаване на огнищата и компенсация на пострадалите ферми.
Почти 50% разкриваемост отчете районното управление на полицията в Шумен. 983 са регистрираните престъпления през миналата година. Хванати са извършителите на 488 от тях. Кражбите са 424, половината са разкрити. 7 грабежа са регистрирани в общината, на 4 от тях извършителите са задържани. 11 моторни превозни средства са били откраднати. 17 са кражбите от апартаменти, 40 са от магазини, 2 от офис. Регистрирано е 1 разбиване на каса, 39 са обраните автомобили, 7 са регистрираните джипчийски кражби. На 13599 сигнала са реагирали служителите от охранителна полиция през 2019 година. Сигналите са с 1800 повече от предходната 2018 година. През годината са проверили 45438 лица и 11012 пътни превозни средства. Оказали са съдействие в 20265 случая. Над 5000 огнестрелни оръжия се водят на отчет и контрол, почти 3200 от тях за ловни цели. Останалите са собственост на физически, юридически лица и еднолични търговци за служебни, спортни и граждански цели. През миналата година са иззети незаконно притежавани 8 огнестрелни оръжия, 1 самоделно и 159 боеприпаси. Директорът на областната дирекция, старши комисар Елчан Расим, обобщи, че полицейското управление в Шумен е с много голяма натовареност и даде положителна оценка за работата на служителите. По разпореждане на главния прокурор Иван Гешев, Върховната касационна прокуратура е взела на специален надзор делата за убийството в село Галиче на 18-годишната Андрея и за убития в Солун футболен фен Тоско Бозаджийски, съобщиха от пресцентъра на прокуратурата. По случая с убийството в Солун на 21 януари е образувано досъдебно производство в Софийската градска прокуратура, а разследването е възложено на Националната следствена служба. Драстично намаляват птиците, които зимуват на язовир Тича. От 2658 миналата година през тази водолюбивите пернати на водоема са едва 1604. Спад има и във видовото разнообразие от 18 на 14 вида. От една страна това се дължи на сравнително топлата зима, която е у нас тази година, тъй като те са зимуващи водолюбиви птици, обичат повече студеното време. Другото, което е, това е намалелия обем вода. Тази година в Шуменското езеро експертите са преброили двойно повече пернати, като се е увеличило и разнообразието им от 5 на 11 вида. Язовир Дибич, който е бил на 90% замръзнал, е приютил 38 водолюбиви птици, докато миналата година той не е бил обитаем за тях. В язовир Ястребино е имало двойно повече птици. Най-много са се увеличили пернатите в язовир Съединение. От преброени 915 през миналата година, сега те са били 5185. Най-често срещаните птици това са голямата бяла чапла, сивата чапла, зеленоглавите патици винаги са най-много като бройка всяка година. Има лиски, има чайки, които хората ги наричат и гларуси, нали? Това е едно и също. Среднозимното преброяване на водолюбивите птици се провежда от 1967 година в почти всички европейски държави. Шуменският общински съвет ще заработи електронно, а докладните на хартия остават в историята. Възможностите за онлайн заседания на постоянните комисии и общинския съвет бяха представени в сесии на зала. Сегашната система за гласуване е остаряла, вече дава и много грешки, а новите технологии позволяват да се намалят и разходите, посочи мотивите за нов модел на работа председателят на местния парламент Красимир Минчев. И смятам, че по този начин ще бъде подобрена дейността, както и работа на самите общински съветници, както в зала, така и извън нея. Електронната система ще позволи докладните да бъдат на разположение на съветниците със съответните становища и резолюции. Освен това, платформата ще следи времето за изказвания, реплики и дуплики. Има и опция за потвърждаване на вота. Промените също ще бъдат отразявани своевременно от техническите сътрудници по време на онлайн заседанията, разясни Драгомир Манов от фирмата, внедрила над 20 електронни системи за провеждане на заседания на общински съвети в цялата страна.
да бъде предоставена част от втория етаж от къща Христо Ганушев, в която да се помещава новосъздаденото сдружение Клуб култура за Шумен, гласува единодушно Комисията по култура към местния парламент. Мисля, че това не устройва, тъй като има две помещения. Едното, което можем да си направим нещо като канцелария, където не имаме постоянен представител, а другото да използваме за нашите такива събития, мероприятия, които ще правим. Дейностите, които клубът ще организира, ще бъдат различни от тези, включени в културния календар на община Шумен. Съветниците гласуваха мястото да бъде предоставено безвъзмездно за срок от 5 години. Ние предприехме същия подход, какъвто е за художниците и за фондация Панчо Ладигеров. Не предлагаме наем, затова защото няма какво да коментираме, а тази организация в обществена полза няма как да си позволяват такива разходи. По време на комисията кметът на Царевброд Стефан Живков заяви, че читалището в селото, което тази година навършва 100 години, има нужда от ремонт, тъй като сградата се руши. Става въпрос за 47-48 хиляди лева за външно саниране. Мазилката е в много лошо състояние. Отвътре също така тавана е много зле. Имахме предписание от пожарната преди време, от РЗИ също. Пада мазилката и сълт още от тия старите пластмасовите плоскости отгоре на тавана, които са пък абсолютно пожароопасни, не се допускат. За вътрешния ремонт и подмяната на тавана ще са необходими още около 12-13 хиляди лева. Колегите от строителната дирекция ще погледнат точно разчетите на господин кмета, който е правил. Ще се отиде на място и да могат да преценят действително не само за сумата, а вида на ремонта какъв е. Съветниците и кметската администрация категорично заявиха, че няма как читалище на 100 години да бъде оставено да се руши.